Два часа след като руският президент Владимир Путин предложи конституционни промени, руското правителство начало с Дмитрий Медведев подаде оставка. Руският лидер предложи Държавната дума не само да съгласува, а и да избира премиера, което сериозно ще измени политическата система. Наблюдатели коментират, че тези промени може да осигурят пожизнена власт на изкаралия вече 4 мандата Владимир Путин. Освен това, руското законодателство ще бъде поставено над международното, а през последните години Русия демонстрира военна агресия спрямо своите съседи, противно на международното право. Тя окупира териториите на Донбас и Донецк и анексира украинската територия Автономната република Крим, а преди това демонстрира военна агресия и в Грузия.